Внимавай, дете, бъди по-добро. Внимавай добре, ще ти кажа защо. Дядо Коледа ще дойде в града. Той вижда добре кой как се държи и мисли кого с какво да дари. Дядо Коледа ще дойде в града. Сега той прави списък, следи го всяка нощ. Поглежда и узнава в миг кой добър е и кой лош. Внимавай, дете, добре помисли, дали да ядеш и дали да не спиш. Дядо Коледа ще дойде в града. Внимавай, дете, от теб зависи подарък дали ще получиш и ти. Пам!